предвид динамиката в събитията. За съжаление, динамиката не е в положителен аспект. Случват се събития, които определено няма да доведат до нищо хубаво за лечебното заведение, за работещите в него, за структура, за гражданите, тъй като това е една изключително сложна дейност, която много малко хора наистина разбират от ръководен екип. Ясно, че всеки се разбира от работата в отделенията или в структурите, където работи. Аз имам предвид за дейността, която е на правителното тяло. Това е изключително трудна дейност, която балансира множество успоредни процеси, всеки един, който е в конфликт с другия. Затова е много трудно. Наистина, в район като Силистра, който е и допълнително по-специфичен, предвид по-трудното обезпечаване с кадри, е още по-сложно. Тук видяхме няколко срещи, които бяха проведени в РЗИ, после при нас тук с заместник-министър Бенишев, после бяхме борда в София в Министерството. След това министър Ивкова дойде. Тук Тодоров пое така доста интересни въпроси, които бяха отправени към него. Аз им казах още на среща в Министерството, че няма как да присъствам. Те казаха, че в никакъв случай няма да е петък, тъй като имало парламентарен контрол. Казаха, че петък изведнъж стана единствено удобен ден. При положение, че с доктор Илиев се рекна, че трябва да бъде тая седмица срещата. Защо? Даже по-добре, че не съм бил. Според мен щях да влезем в полемики, които няма смисъл да бъдат тип разговор на улицата, при положение, че имам цяла папка с документи. Това е обществената поръчка за спешното отделение, а това е кореспонденцията с Министерството, която, понеже ме питаха защо не си бил активна страна по темата с изграждането на спешното отделение. Напротив, бил съм активна страна, въпреки че не съм страна. Това е изцяло проект на Министерството. Не случайно в ЦАИС всеки може да влезе, има си, даже може да го качим, има си интернет адрес, където информацията е абсолютно безплатна, общо достъпна и там се пише много точно кой е възлагащия орган. Възлагащия орган е само единствено Министерството на здравеопазването. Така, това е извършване на СМР за нужди на спешно отделение и болници на територията на Северен централен район за планиране в изпълнение на проект подкрепа за развитие на системата за спешна помощ по оперативна програма още 2014-2020. Значи от 2014 до сега ние нямаме грам развитие с изключение на изкупа. И накрая се оказа, че няма ли сме били отделение, защото управлението било неадекватно. При положение, че кои са отговорни. Така, не случайно и тук има и развитие на нещата. Коя е била фирмата първоначално, която е почнала, тя дори е и осъдена да изплати обезщетение. Тогава имаш наистина промяна в ситуацията, която е наложила поскъпване на материалите, е нормално тази фирма да не може да започне, да не може да приключи даже. То е безсмислено дори да с тогавашния ресурс да започне строеж. Възложител. Всеки може да види тук име и фамилия доктор Петър Гривнев, заместник-министър на здравеопазването. Няма как при тази ситуация да се търси отговорност от човек, който даже има правилно достатъчно пари. Тук имам тонове писма, да не ги показвам всичките. Обаче папката е синя. Папката е синя, ама... Ако беше жълта, не знаеш, цветовете са само временно явление. Така. Ето сега, тук е също много хубаво писмо. При различни министри, няма да ги изборявам, поне 4-5 министра, имаме множество писма с огромното желание този проект да бъде осъществен, тъй като е важен за всички. Нищо. Тук последно писмо от 15 октомври 24 от министър Кондева, където също много хубаво е написано. Ето в изпълнение кой проект за да не казвам наново, Министерството на здравеопазването е в процес на подготовка на документация за обществена поръчка за избор на изпълнител по реда на Закона за обществените поръчки за изграждане на спешно отделение към МБАЛ Силистра и ще обяви процедурата в най-кратки срокове. Що няма тогава спешно отделение?
мога да разбера. Уж има пари, има всичко. Има си пускани поръчки, вижда се кой е възложителя, прекратяване са. Уж имаше първоначално проблем с канализацията, уредихме го това, направихме канализацията. Всичко, което е трябвало да се направи, даже без да е трябвало да го правим, ние сме го направили, което сме можели да направим. И въпреки всичко нямаме спешно отделение. Най-вероятно заради неадекватното управление. Защото така разбрах аз, и се всички от другаде проблема, но... Тъй, сега, понеже заявиха, че има пълна подкрепа към нас, към болницата, към мене, около пълната подкрепа има, естествено, 4 ударни проверки. Не знам с каква цел. Значи РЗИ 7 юли, РЗИ 9 юли, осигуреност на цялата болница, документация за всеки договори, графици, предизвестия и така нататък. Така, яма на 15 юли, яма на 23 юли, четвъртък. Всички тези ударни проверки водят само до едно, още нови и нови молби за напускане, които съм събрал в една папка нататък, няма как да ги покажа в момента. Но това са още нови ключови лекари и в крайна сметка ситуацията, която обяснявам многократно е, че в момента, в който влака дерайлира, после каквото и да стане, щетата е огромна. На срещата в Министерството не успяхме да постигнем нищо конкретно като решение. Основният проблем, който е в борда, където проблема е с месеци, аз имам и тонове писма към Министерството месеци назад, където обяснявам защо функционирането технически на работата на борда е невъзможно по този начин, с този член на борда. Изобщо няма никакъв интерес към тях. Отидах с една огромна папка, но казаха, сега няма да гледаме тук документи. Интересно какво ще гледаме, ако не документи. И в крайна сметка абсолютно нищо. Това е среща, тип нали, да сме се задобрявали, не знам си какви да изглаждаме. Няма какво да изглаждаме, това не е спор. Имало междуличното не спорове. Спор е, ако двамата спорим, кой отбор е по-добър, Левски или ЦСКА. Ето е спора. При нас има тотално несъвместимост в работа и във всичко, което може да бъде изброено, тъй като той самия целенасочено пречи на работата. Така. Аз съм казал, че така е, че ще остана до края, докато мога. Но всички знаем, че цялата болница не работи в момента активно. В момента 27 или сме днеска, заработката е с 300 000 евро надолу. Евро, не лева. 100 000 евро грубо ще, да кажем, да довършим месеца, минус 200 000 евро. Сега, който и да е първокласник, ще ни каже, че с 100 000 евро е много зле, а с 200 е невъзможно да дадем не само от ДМС-та и не знам основните заплати. Това нещо го обяснявам с месеци, писал съм го в много писма до всякъде. Министри, замминистри, премиери, които там се харесат. Така. Когато нещо се обяснява от човек, който явно знае за какво става въпрос, че ще стане, това не е някаква заплаха, не се намираме тук да търсим сензации, както в някои тук. Една следственска медия е основно използвана за черната пиар кампания с една конкретна журналистка, което изобщо не им прави чест, тъй като това, което те ще унищожат и унищожават, даже го унищожиха, е нещо, което самите те са ползвали най-вероятно или биха ползвали. Аз съм против всякакъв такъв вид деструктивни действия, тъй като те оказват влияние върху много хора за много дълъг период от време. И това цялото дори и престъпно поведение. Така. Обаче, така или иначе, да кажем, имаме желание. Примерно, ще кажем, ще работим още без ДМС, като трябва, ще работим с месеци. Да, но технически това няма пак как да стане, защото толкова е голяма дупката, че наистина спира тотално работата на болницата. Сега, другото, което аз съм изписал, нали, т.е. съм входирал официална молба към нея, още преди 10-12 дена, че е дошъл вече тотално разделния момент, в който трябва да се реши. Или се отстранява от борда Росен Димитров, или съответно да сменя който реши, но аз
не мога повече да остана да работя в такъв екип, където цялата оперативна дейност бива спирана, а накрая ми се вменяват някакви отговорности и обвинения, които изобщо нямат връзка с реалността. Както примерно с спешното, както съм бил задължен да осигурявам кадри, не договора пише, че кадровата обезпеченост относно самия график. Тоест менажирането с наличните кадри. Аз няма как да бъда отговорен, че държавата унищожава здравеопазването и то особено в болници в последните 20-30 години. Да не говорим за районката си листа. Напротив, страшно много хора сме привлекли, исках да им покажа списъци, даже ми показах един, не се впечатлиха. Така че лека по лека ние все повече нови проблеми ще се сблъскаме, които технически ще спрат работата. Тук не е въпрос на кой му са, дали аз ще искам да оставам, дали няма да искам да оставам. Така. И другия проблем, за който съм алармирал с няколко писма и Министерството, е ето това, което дойде за пореден път, вече тотално сме притиснати и нямаме избор. Другото, за което казах, че аз няма как да оставя, образно казано, моите служители, мои колеги, приятели през годините в ръцете на Росен, но закона е по-силен от това, което ние решаваме и ние мислим за правилно. Така нареченият член 64А от Закона за публичните предприятия определя лицето, което е независим член на борда, да бъде лице по почтеност. Лицето по почтеност трябва според елементарните очакване за длъжността наистина да бъде лице, което е изключително балансирано, еродирано, има всички нравствени качества. Доказало се, че през годините е имало правилно отношение, правилен подход. Даже, може би, за мен е най-правилно всички вие да изберете това лице по почтеност, което изпълнява тази функция, тъй като тази функция е изключително отговорна и ще доведе до страшно много проблеми и раздори след колектива, ако не се изпълнява правилно. Но законът решава, че това трябва да бъде независимия член, а именно Росен Димитров. Това е другата причина, преди която аз заявих, че няма как да продължа да работя тук, в този борд с него, при положение, че абсолютно цялата болница остава в неговите ръце за безконтролен тормоз. Така, и съответно опитах се да изкарам през полицията, не успях, но прокуратура, районна прокуратура Силистра са така, професионалисти, които запознавайки с проблема, ми дадаха справка аз исках за регистрация за противообществени прояви на лицето Росен Димитров и съответно нямаха да кажа точно кои са, но има 4 регистрации. 4 регистрации в период от няколко години. Така. Тоест, за мен, като не специалист, но и юридически от хора, които са специалисти, той е непригоден за тази длъжност. Това съм писал също няколко пъти. Тази справка също и показах на срещата в Министерството. Нямаше интерес, но интересът дали ще го има или го няма не е важен. Важно е, че аз повече от тук нататък няма какво да направя относно противодействието на този човек и хората около него, защото това е цяла група. Росен е като пясъка в двигателя. На двигателя му трябва хубава машинна маса, за да работи идеално, а не да се налива пясък в него. Пясъка води до блокиране на двигателя безвъзвратно. Просто казвам, като имаш една щайга с хубава ябълка и една гнила, махаш гнилата, не махаш хубавите. Защото тогава цялата щайга ще не измери ябълка. Останеш едната. Всеки си прави преценка вече от обществото, от граждани, колеги и така нататък, доколко този проблем е фатален, доколко протекцията върху този човек е проблем, доколко посещението на министърката отразява реалността и обвиненията към управлението, доколко изявата на доктор Йовчев е така обект на критика, би била обект на критика и тук, и в театъра, и навсякъде, защото аз лично като лекар се срамувам от неговото поведение като колега. Тъй като много хора знаят той как процедира в отделението. Всички знаят и могат да се върнат поне тук 20 човека да разкажат много интересни истории. Никога не сме се опитвали да го запоставим, напротив. Търпяли сме го в интерес на общата работа.
всички тия неща върват в един момент до този край, така наречения, от който вече няма на къде да се продължи по-нататъка. И съответно аз преценявам вече като преди да мислиш човек, че най-добре от тук нататък да оставя явно по-кадърния от двамата, в случая Росен, да продължи, защото него болката му беше и на срещата, той сподели, той трябва да управлява. По кой закон, по кой договор не ми е ясно, ще го оставим да управлява и да видим за какво става въпрос. За мен това е една изключително сложна машина, която, пак казвам, много малко хора знаят спецификата. Не можеш да махнеш този, който знае спецификата за една машина и да очакваш че да работи. Те няма да работи. Другото, което е, едно време, още 21 година, много ме хареска ни дума доктор Павлов в неврологията, като минах на посещение. Като ме пита дали виждам, че отделението работи, съм казал естествено, виждам, че работи и то много добре, като обороти, натовареност и менеджмент. Той каза така, отделението работи така добре и на такива високи обороти, защото аз постоянно давам газ. Винаги съм в червеното. И е така. Той наистина тези години е работил по този начин и аз съм се стремял по такъв начин да работя. Защото нашата болница своеобразно е една огромна един танк, който влиза в кълта и въпреки, че изглежда мощен, не се ли дава газ, ще остане в кълта и няма да излезе повече никога от там. Това, че някой се опитва да го вкара в тая кал, в крайна сметка не можем да противодействаме на вече такава голяма организирана атака. Както казахме и финансово, аз съм го заявявал много пъти, съвсем малко отпускане води до сериозни финансови отклонения. Многократно бях така с тия аудити и всякакви доноси до сигнали до институции, обвиняване за работно време на санитарките. И сега Труднев може да каже какво мисли по въпроса. Дали е добре наистина, ще замразят минималната заплата на другата година, дали наистина да не ги върнем на 8 часа, защото така че от тук нататък ДМС-та няма да има. Какво ще кажеш по въпроса? По презумпция с доктор Славов, всички знаете, че аз съм председател на синдикатите, сме се старали да имаме градивни разговори, а не караници, заплахи и така нататък. Надявам се, всички са забелязали преди всичко доктор Славов, че ние винаги сме били на едно мнение. Аз също съм бил съгласен във времето за преминаването на 7 часа, за което сме си носили, както се казва, административния негатив, нека го наречем така. Това е била мярка, която към момента, когато сме съгласили с нея, е била категорично необходима въобще за функциониране адекватно на лечебното заведение. Това не е нещо, което ние правим, спрямо изказването, както казахме на част от колегите, визирам част си доктор Йовчев, с който аз днес лично проведох разговор. Той си персистира на личностното мнение. Се раздават някакви фантастични заплати на определени хора, другите страдат на, как да го кажа, хранителен недоимък, може би финансов недоимък. Не е съществувало такова нещо. Законово имал съм право да имам достъп до финансите на болницата, това е било необходима мярка за нещастие. Конкретно към въпроса, дали сега да преминат на 8 часа? Щом като това е такъв сериозен проблем, който ние не сме към моето адекватно управление, ще направим адекватно управлението и ще да поставим и на съвета на директорите като въпроси, отделно е важно мнението на общо. Всички да кажем, включително и на мен, като на председател на синдикатите ми. Аз конкретно за днешна дата нямам информация, какви са приходите и разходите, горе-долу ги обсъждаме и всички имаме някакво въпросно, прилично точна информация. Повярвайте, за нещастие това означава, че абсолютно никой в тази болница няма да може да получи неадекватна, практически дори на половината от заплатата си. За нещастие това е ситуацията. Както ни казаха многократно, болницата е търговско дружество. Аз лично напомних все пак на част от срещите, че сме и акционерно дружество и кои са акционерите в това дружество. И еднолично държавата. В частност здравната каса. Това предполагаме едва и на никой не му е ясно откъде пристигат парите в тази болница. Щом държавата реално
под формата на здравната каса, като монополист в застраховането, здравното застраховане, е решил, че ще отпусне такъв брой средства. Честно казано, аз административно не виждам как могат да се разпределят. При положение, че не ги давате редовно. В момента Министерството ми дължи около 400 000 евро. Лева са 800 000 лева. Ако ни пита как се оправи. Получихме обещание преди няколко дена, като между другото част от, понеже аз присъствах на среща, заседание, как да го наречем, с министърката и посещение. В настоящия шеф на здравната каса, хората увериха, че ще има промени. Реално промените, които ги бяха упоменали, аз доколкото знам са на дневен ред, може би 10 на години. 20. Аз знам със сигурност от 10, не мога да съм компетентен, честно казвам точно за срока, доколкото знам не са приети тези промени до сега. Може би сега ще дойде и момента, на който се надяваме, защото те реално са на принципа на облагодетелстване на болници тип нашата, областна, приоритетно държавна болница. До сега не са били приемани такива промени. Говори за За устойностяване. тъй нареченото устойностяване на труда. Защото когато търсим резултата дали е положителен или отрицателен на финансовия отчет, трябва да имаме някаква основа. Основата е устойностяване на труда на медикал центъра до началника на отделение. Докато няма такова устойностяване, което наистина да даде реалната стойност на услугата, няма как да се иска каквито идеи да има забележки към отчетите. Първо. Второ, редно е, когато някой се опитва да анализира такива неща, наистина да разбира от тях. Не може всеки втори, къде има достъп до компютъра и някакъв фалшив профил, да дава големи тежки такива анализи и заключения. Няма как да стане. Специално при нас имаше, извиня само да довърша, че забравя, покрай тази система, нали, на този младия IT, не знам, специалист, че сме били на 1 115 000 и осъм веднага се окачил в профила, като не знам, като наседателно или с някакъв отрицателен явно привкус. Обаче той изобщо няма представа как се получава минус 100 1 115 000. При положение, че нашето дружество има и твърди разходи, които сега ще кажа само за 25, защото назад са обект на други разговори, да не осложнявам темата. Може да качим някои таблици с информация към сегашната, като текст към сегашния материал, но само за 25 имаме 1 100 000 амортизации. Амортизациите са на базата на закупувана нова техника и да, 1 100 000. По 100 000 лева на месец близо амортизационни разходи. Така, отделно имаме около 380 000 към кредита, който изплащаме наследените задължения. Бяха финансирани, както знаете, всички наследените задължения от 2 милиона и около 2 милиона 500. Някои повечето от тях просрочени бяха финансирани с кредит банка, който продължаваме да изплащаме всеки месец. Това са страшно много пари. Това също влиза в този баланс. Отделно отпуските. Имахме наследени отпуски за около 800 000 лева на тези пари. Успели сме да ги намалим на половина, но понеже се дават много по-високи заплати, като обща стойност отново са около 700 000 лева. И последното е за пенсиониране. Много добре знаем всички, че възрастовия състав предполага много пенсионери. И изплащане на обезщетения. Тоест, още ни 400 000 лева. Значи, ако сме на 2 милиона и половина такива разходи вменени, има 1 115 000 загуба, сме на плюс 1 350 000 от самата дейност. Аз така, съвсем, ако трябва да си говорим реално, без да изкривяваме тенденциозно нещата, за да оклеветим някой, да го очерним, да му правим черна кампания, нека кажем истината. Дойде Росен да каже, аз се запознах, че ние сме на 1 300 000 печалба, как се успява да го направиш това нещо? И да качваме някакви глупости, къде ги видяват някаква друга медия, която се използва в момента за тая кампания. Значи, това е абсолютно непрофесионално и отново бих казал леко престъпно, тъй като това е защо той като договор за управление има задължение също да не изнася информация, да работи за дружеството, да спазва някакви етични нравствени норми. Това нещо внася много раздор, това внася много негативизъм след обществото, изключително неправилно изкривява мнението и отношението на обществото към лекарите и после се чудим защо няма лекари, които да дойдат да работят и сестри.
Но то вече и санитари няма, почва текучество на санитари. А ще тази кампания, която е срещу съсловието, ако не спре, тя става все по-лоша, няма какво да очакваме по-добро. Всичко върви към естествено се завърши. Тая дългогодишна кампания срещу това съсловие води до тези резултати, които имаме в момента. Така че, когато говорим за финансови отчети, не може всеки един да ги коментира и да прави анализи и заключения. Нека да оставим тези работи за хората, къде разбират и са в нещата. Така, 5 години подред сме без просрочени задължения. Капитал на дружеството е увеличен от 2020 до сега с 7 милиона лева. 4 милиона и 700 ли бяха, сме вкарали собствени инвестиции в материална база и техника и т.н. А че получихме дружество с милиони задължения, пак такива същите разни ми изкачат тук с някакви смешни коментари, Дане как била на колко милиона. Ама тези милиони са наследени. Що не влязат да видят отчетите, които са общо достъпни? А че сме намалили с 4 милиона задълженията? А че сме увеличили приходите с 70 милиона за този период? Сега тези всички показатели да ги имаме в ни таблица, той Тодоров ги изкара доста време с програма, бяха много схематично представени, ясно хубаво за всеки достъпни. Искам да видя следващия 5 годишен период, дай Боже сме живи и здрави всички, да видим тези резултати как се развиват. И тия същите хора, които те са една шепа, повечето хора са нормални, ми ясно, че това е черна кампания. Те същите хора искам да ги искам да дадат на интервюка по техните анализи и коментари. Защото те се знаят кои са, някои от фалшиви профили, някои от истински, се знаят кои са. И да си поемат отговорността за тези неща, които са творили. Най-важно, защото до момента аз не виждам, не търся никога отговорност от хората, които реално трябва да търсят отговорност, търся отговорност от тези, които няма са направени. Предният абсурд държавата. И после, що нямало свестни хора да се занимават с тия постове, що нямало лекари за отделението, за такива ключови отговорни длъжности. Няма да има. Естествено, че няма да има. Така че в общи линии това е. Сега колегите, ако нещо искат да допълнят. Аз апропо бях изумен, изумен не е точната дума, но много така чуден след посещението на секретари. Основният въпрос бяха какви шокови мерки са предприети, защото основният приоритет, не го знаете, разбрах го от детското здравеопазване, явно на сегашното правителство. Какви шокови мерки би предприети за 3 дена? Какви противошокови мерки детско отделение да почне да функционира към момента са приети за 3 дена? Многократно аламирано в министерство, на локално ниво, множество кампании има за привличане на кадри на всякакво ниво. За 3 дена какви противошокови мерки според вас могат да се предприемат в Силистра област? Никой не отговаря защо. Да се намерят специалисти по педиатрия и за 3 дена, 3 дена които, са малко. да работят активно, веднага да се вкадрат в системата и да почнат да работят адекватно и стабилно. В тази среда. С тези всички проверки удържани. За 3 дена какви противошокови мерки сме предприели? За няколко дена 4 проверки. И какво градивно се получи от тези проверки? Нищо. Обаче, получихме ли още молби за напускащи? Получих. Това ли е правилният подход? Ето, те да кажем. От шоковите мерки. Мисля, че коментарът е безмислено тук не се. Мога ли да кажа нещо? Ако 3D принтер има някой, който може да принтира... Или инкубатор. Да. Съвсем отделен е въпросът, чухме и даже, извинявай доктор, само една секунда, ни бяха поканени колеги, основно с специалността неврология и педиатрия. Наясно сте, че повечето колеги бяха на достойна възраст. С други думи, аз трябва да се обада примерно на доктор Господинов, защото има специалност по неврология и в момента доктор Павлов ползва част
300-дневната си останала отпуска, да го помоля да дойде да дава 40-50 часови дежурства на 81-2 години. Примерно, дори да кажем той по някакво чудо на чудесата да се съгласи според вас, този човек функционално ще върши и работа на това място. Аз не мисля, че живеем в време на демокрация, се предполага. Можеш някой, който няма интерес, трябва да събудиш интереса в този човек. Окей, той е на 65 години и има си достатъчно стаж в отделението, казва, че вече не желая да работи на това място. Ние един вид как трябва да го принудим той да се върне на старото си работно място. Аз не виждам адекватен вариант такъв. Защото реално, както казахме, в сегашната ситуация, в която се намира бенефиците, от други области изключително трудно могат да бъдат привлечени кадри, още повече приоритетно точно с такава и такава специалност, и тъй като едни тигри за 2 дена да се хвърят и да спасат Силистра област и с истинската болница. Аз не виждам такъв вариант. Всъщност ние имаме от няколко области хора, които помагат. Сега за тези 3 дена говорим в Аз частност. с 3 дена. Особено в детските болести, знаете много добре, изключително отговорно, няма толкова кадри. По другите градове няма толкова кадри. Вероятността да дойдат е нулева. За тези години сме намерили, осигурили сме някаква кадрова обезпеченост, работило е. След тия събития, които протекаха тук, последните там месец-два, нещата тръгнаха в обратна посока. Тоест, нека всеки да се направи изводи, коя е причината да не работи в момента. Сега Турин Павлов да каже нещо искаш. Извинявай, доктор Павлов, неколкократно те прекъснах аз лично, за което се извинявам. Понеже аз не съм почивал толкова дълго време, от години, сега имам възможност да правя други неща, реших да вляза в тази платформа Диагноза България, ли беше? Да. И да разгледам някои показатели на болниците в България. И ми направи впечатление, че нашата болница няма нито едно просрочено задължение на този етап до края на 25-та година. За разлика, примерно, от съседните общински болници Дулово и Тутракан. Второ, задълженията, т.е. загубата, по-точно, на много други лечебни заведения в България се равнява на десетки, а някои университетски болници до 100 милиона лева на година, евро или лева, както да кажем мерна единица, 100 милиона мерна единица. Къде е болницата в Силистра с този персонал от близо? Да. Къде е, примерно, една Александровска болница с близо 100 милиона задължения, 100 милиона загуба? Преди 5-6 години Александровска болница по времето на управлението на професор Костадин Ангелов, който после беше и министър, един от спасителите по COVID-кризата, имаше 30 милиона задължения преди 5-6 години. Не знае нашата колко е била тогава, но 30 милиона загуба. 30 милиона загуба. Така че този 1 милион е просто нищо в сравнение с всички останали болници, с техните цифри. Второто, което е финансисти, които разбират, както заместник директора, знае, че този 1 милион е натрупан от амортизациите по 100 000 лева на всеки един месец. Тоест, те не са реално изтекли пари. Нали така? Те въобще не са. Това не са изтекли пари някъде в пясъците. Те просто трябва по закона за счетоводство да се начисляват амортизации и те водят до тая отрицателна загуба. Те не са пари, които са изтекли. Тоест, те ако изтекат тези пари, значи болница трябва да фалира. Така че интерпретациите пред медиите на хора, които ако разбират, значи злоупотребяват с информацията. Ако не разбират, е редно да се допитат до финансисти, които разбират и да кажат истината едно в очите на хората, в очите на медиите.
Но да се хвърли някаква информация така с лека ръка към народа, който не разбира большинството от счетоводство, говори за други неща. Второто, което е... Насочена кампания говори. Ами, точно вероятно за това ще става въпрос. Да, защото да ви кажа честно, аз бях от самото начало до края, до изпращането на министър Ивкова и временно управляващия управител на Здравната каса доктор Меджидиев. Ние с доктор Данаилов, понеже бяхме по-така дейни участници да запознаем тях двамата с това каква дейност се върши в нашата болница от години насам, не останахме с впечатлението, че това породи някакъв интерес в тях. Да кажем, че не ни направи впечатление да кажат браво, чудесно, много отговорно от ваша страна, впечатлени сме. Нали, това не сме очаквали да чуеме заради ситуацията в нашата болница. Но ние не чухме даже добре. Аз поне не чух доктор Данаилов, ти ако си чух. Имаше еднократно. Имаше ли еднократно добре? То беше точно в отделението по инвазивна кардиология. Да, когато говорихме за донорските ситуации. Нали така? Също, Да, когато говорихме, че нашата болница е начело, когато аз си казах на министър Ивкова и я попитах дали тя се е справила очи в очи с близки на пациент в клинична смърт, за да им съобщи, че техният близък никога няма да живее, но могат да живеят други хора, ако се трансплантират органите. И не е лесно да се вземе решение, защото ответната страна по различен начин би интерпретира това, което се поднася като информация. Тя не оцени факта, че нашата болница е начално място по донорски ситуации в България. Казахме и също, доктор Данилов и каза, че за съжаление голяма част от органите на български граждани отиват в Румъния, защото там е много по-добре развита тая система за трансплантации, което означава, че нещо куца на високо ниво в държавата по отношение на трансплантациите. Аз не чух поне, че ще се вземат някакви мерки, да се засили тая дейност, да се развива и така нататък. Да не ви говоря за нашето отделение, защото нашето отделение, ако не бях настоявал, нали, да го посети, да го види, щеше да мине и отмине, понеже там доктор Йовчев почна да я забахва с неговите си там приказки и бързаха за самолета, но в края на краищата се съгласи. Тоест, нашето отделение не беше приоритет за нейното посещение, съм почти сигурен и убеден в това. Тя не ми зададе нито един въпрос към мен, абсолютно. Всичко се въртеше около педиатрията и това, че в договора за управление на изпълнителния директор било написано, че трябва да подсигури кадри. Това нещо беше мотото в основата на целия разговор от началото до края. Тоест, аз оставам с впечатление, че не се интересуват от цялостната обстановка в момента, а просто са загрижени за обществеността на Силистра, какво ще кажат майките за техните деца, но тя, или те по-скоро държавата, може би трябва да са благодарни, че това нещо се случва лятото, а не зимата, защото тогава ситуацията ще да бъде коренно различна, а не както сега. Сега по-малко боледуват децата, но зимата, ако беше се случило това нещо, нямаше да праща пратеници преди нея, след това да вика борда на директори, след това тя да идва и така нататък и така нататък. Тогава нещата, ако не бяха се разрешили в рамките на една седмица, щеше да има тотален крах. В крайна сметка, аз мисля, че ние като работим в тази болница трябва да защитим нашия труд и трябва да защитим нашето образование като лекари и медицински специалисти. Не би следвало политици да се мешат в работа на болниците.
На срещата присъства председател на борда на директорите на Добричката болница. В началото не знаех по каква причина беше с тях, но в последствие подразбрах, че са го взели като пример за работата на Добричката болница. Движейки се по алеите на нашата болница, му зададах въпроса: защо е необходимо партиите да се мешат в областните болници, в общинските болници? Защо е необходимо това нещо да се случва? И той ми каза следното. Първата ми работа, която беше, когато ми избраха за председател на борда на директорите, им казах: ще се съглася да заема този пост, само единствено ако ми позволите партиите да излязат извън Добричката болница. Получих, каза този карт бланш, минах през всички партийни централи, обясних им, казах им и оттам нататък никой не се мешаше в болницата, в работа на болницата в Добрич. Но това нещо, нали, той ми го сподели, няма значение, той ще го потвърди. Плюс това, ако мислите, че аз ви заблуждавам, Дали ще Да. го потвърди той пред микрофоните? не, ще го потвърди, предполагам. Няма Ще да го го потвърди. потвърди. Ще го потвърди. Няма. Да, ще го потвърди. Селитърската болница е избрана за жертвено агне, да отвлече вниманието, да не се обсъждат частни болници, университетски болници и други. На политиците не им пука за населението в Силистра. По отношение на А там ли за работещите медици в Силистра? По отношение на частните болници, доктор Миджадиев зададе въпроса: защо частните болници не са на загуба? И аз му казах веднага, Защо той иска всички болници да станат частни ли? не знае какво иска, но пита защо. Отговорих му веднага, че в една частна болница, като влезе пациента, влиза по една клинична пътека, минава през втора, трета, по някой път и четвърта и след 2 седмици си тръгва по живо и здраво пациента. И после постъпва в държавата. Той така се помъчи така малко строго да се кръцне с зъби и каза: що при вас не е ли така? Не ме карайте да предизвикам проверка. Казах му веднага. При нас не е така. Дори и да има такива случаи, това са единични случаи, които се касае за тежко болни пациенти, които няма как да бъдат изписани и облечени на сигурна гиба вкъщи. Необходимо е примерно поставяне на гастростома, на инсултно болни, които не могат да преглъщат и така нататък. Тогава малко смекчи тона. Но не се съгласи с факта, че през частните болници по този начин се усвояват. Другите неща аз не съм му и казвал за скъпо струващи лекарства, дето правят голям марш и така нататък, защото там, нали, аз не съм го видял. Но това, което съм го видял с очите си, нали, това му и казах. В края на краищата ние трябва да си защитим труда, трябва да си защитим и образованието. Не бива да допускаме такива намеси, които да се отразяват и върху нашето психологично състояние. Това е моето мнение. Да отбележим, че колегата, който беше колегата, който беше от Добрич, знам да знаете, но от борда на един представител, задължително от София. Ние също имаме. Колегата беше софийския представител, а не местни. А той е лекар ли? Не. Не, но баща му е много... Баща му е професор Крадимов, аз лично бях при него на изпита за специализация, нали, той затова отключи темата. Поговорихме, доктор Павлов също коментира с него тези неща. Да, човек го каза открито, но каза, въпреки че аз съм представител от София, с други да ми казано, по презумпция не толкова ангажирания член, по презумпция, не искам да убива никой, човека се е постарал и адекватно си е свършил работа. Не само, че не е създавал обструкции, а реално се е постарал да помогне на областната болница. Видимо го и направи. Ами той другият член на професор Инчев по същия начин не е създавал никога обструкции. Нито професор Радев и така нататък.
Вие сметнете човек, който взема някакъв пост, ние вече си говорим да не създава обструкция, не да си върши работа. Да. Но там Сметнете до какво положение сме стигнали. Не човека да си свърши работа, за която е назначен там. Просто да не Интересно. пречи. Даже сме стигнали до нивото поне да не създава обструкции. Да. Сериозно падение. Сега то покрай това, че не искала да влезе в неврология, а неврология също е едно от отделението, които в момента не работят, би трябвало да сме притеснени. Аз като гледах на едно от видеята, тя мина и транзит през спешното. Транзит спешното ми е. А това, че заради отварянето в момента, извареното отваряне на спешно отделение, в момента има 10 поне още на път му влиза на пускане. Поправим безспешно отделение. Много скоро тия младежи, които стоят там пак на базата на някакви лични приятелски контакти с мене, ако те прекратят, как ще работи болността безспешно отделение? Но явно беше по-важно да се прехвърли това, че нямало построено много, независимо, че всички документи показват, че нямаме нищо общо и кой има общо, кой възлага поръчките и кой финансира. Да кажем, че управлението не е адекватно. Така че завършим темата във връзка основно и с този разрив, идеологически разрив, той е правен абсурд за този член на борда, който е независим и той трябва да бъде по презумпция лице по почтеност на базата на това писмо последното. Определено аз ще трябва да пратя до Министерството последно напомнително писмо, че от тук моята работа приключва. Ако те преценят така по-бързо да свършат тяхната си вече част, да се проведе събрание и да бъда заменен с друг по-адекватно управляващ. Добре, ако не е по закон, в рамките на 6 месеца, аз лично мога да се отпиша от търговския регистър, така или иначе няма да продължавам повече да им решавам проблемите, които 6 години съм решавал, без едно благодаря. И така, наистина, голяма болка съобщавам, че това, което сме градили толкова време, а някой друг разгражда, сега трябва да завърши по такъв неприятен начин. Не знаем заплатите, които на 10 август ще трябва да дадем въобще в какъв обем ще бъдат. За разходите не знам как ще се плащат. Нямаме идея кога Министерството ще си плати дълга към нас от около 400 000 евро. Все още има някои неясноти, но тези ясноти със сигурност пак не са в положителен аспект. Не е добре да съобщаваме такива неща, знам, но все пак трябва да се знае реалността каква е, на къде ни докараха. И по-скоро, може би, ние трябва да искаме от тях да дадат спешни мерки за справяне с проблема. Шоковите мерки. За 3 дни, ако може. И за 2. Още Айде за 5. Но имайте предвид, че сега август месец нито една държавна институция, включително Министерски съвет, са нефункционални, така че август месец е реално другата седмица. че предлагам да направят една шокова смяна и да видим така нещата най-накрая да тръгнат, както казват. И така, предполагам, проти Михайла нещо да кажа. Те са решили да не използват като част от някаква схема и да отвлекат вниманието от другите болници. Никога не са се интересували от Силистра, нито при социализма, нито сега. Това, което казвате... Не случайно Северозапада Враца отваряха, Михайлов и нататък и сега и при нас. Я ако стане в по-централна България, какво ще бъде? Аз не разбира, защо Северозападна България е втора категория хора или каква е идеята? Тази е идеята. Аз Ние съм сме там, най-северния Аз север. съм сеят за втора Ти не категория. се имаш, обаче от години така се третира населението там. Аз знам чудесно как се третира. С още по-голямата част от родата ми живее там и немалка част от родата ми до скоро работеше в областната болница в Видин.
Значи от Мездра надолу тежък погром. Във всяко община. Това е. Днеска А на... Видин не може да се сравнява с Силистра, защото те там са друг граничен. Видинската болница в момента, понеже не разполагам с точни данни, няма как и да разполагам, не държа да се изказвам конкретно и точно. Това е отговор към вас, нали? Но имам някаква представа повърхностно, прилично точно по отделението какъв персонал работи. Може да кажем, че ние сме на космически години от тях. Така че аз не виждам Видинско е по-добре. Единствено сградата е по-функционална от нашата. Той едва ли има по-нефункционална сграда от нашата. Ама ние каквото В и да Европа. кажем, че сме направили, и тромболизите, и това, че няма върнат пациенти, и това, че се приемат най-спешните и критични случаи от долове, от Тутракани се пращат по един начин, по който е недопустимо, съгласно Хипократовата клетва да бъдат изпратени. Ние каквото и да За кажем, нещастие имам пациенти, които се долекуват в Силистренската болница Да. след проведено лечение в болници с, айде да кажем, така трето ниво на компетентност, да не конкретизирам. но тя не е дошла министърката, за да чуе ни какво ще й каже. Аз мисля, че общо взето уводното и заключението беше, че ръководният административен персонал, към който видимо и аз се ценя естествено, не е взела адекватните решения. Да видим тя какви шокови мерки като министър ще вземе, при положение, че кризата с педиатрите в България е от години. С Да. анестезиолозите е от години, с психиатрите е от години. И това не е планово убиване на българското здравеопазване и геноцид на българския народ. Ние не Какво може е? към един човек да имаме Защото- изискване. Не може към един човек да имаме изискване. Значи в Министерството са едни и същи хората, които отговарят за психиатрична, педиатрична и друга помощ от десетки години. Предполагам, тогава и сама може да се помогне. Да, отговорът е, че нямаме полезен ход. Това е отговорът. Но поне можем да излезем с достоинство, като не плюем върху колегите си. Защото доколкото знам доктор Славов в длъжностната характеристика, която много старателно миналата година подготвяхме, на санитарките. Трябваше ново да измислим и на сестрите там да актуализираме. И там изрично имаше упоменато. Лицето, което работи на трудов договор, е длъжно да запазва името на заведението, в което работи. То важи за член на Аз борда. това, да. И Така важи че- се спазва. А този член на борда прокуратурата, защо не се самосезира за неговата почтенност? Не, тя в момента няма отношение в този казус. По-скоро Министерството трябва да се самосезира. Не прокуратура. С прокуратурата няма отношение. Абсолютно е много сенс. Никой не Ма те ви... не са го чели. Никой не го интересува вашите подписи. Ами Сега, премиера- между другото, Премиера говори ли? ще казаха, че ще пратят до МЗ. А оттам Обичайно. сега специално за детското здравеопазване, когато започнах, тук имаха голямо желание да се направи нещо и оттам тръгна и първия голям ремонт, който беше направен на детско отделение. Бяха осигурени 3 специализантки от 0-3. Беше осигурено допълнително заплащане като стипендия, за да бъдат по-привлекателни като специалност. Бяха осигурени, нали, и другите колеги. По някакъв начин е вървяла работа. Доктор Чумпава пое, пак ще повторя, голяма част, основата от работата. И аз не чух и за нея да кажат, браво, как се работило, примерно, основно толкова време. Другите, нали, те да кажат, но те също го потвърдят, колегите, да кажат, ето и за нас, добре, осигурили сте, намерили специализанти, направили сте ремонт. Въпреки Поне всичко, е така, двете добри думи, колкото да не излезе. А ги отчетохме тия неща с труда на... Да. Но по отношение на... Днес има една много хубава статия в клиника БГ, що е то българска болница. Или феноменът, дето болници с по 9 лекари и 3 сестри, те се казва, нали, аз само чета, много хубава статия. И има малко информация, сега ще ви кажа. Нали, не говорим за такива болници, като ДУЛО, нали, все пак даже поздравявам колегите как могат да работят с 6 лекаря и няколко сестри за използваемостта. Много общински болници, те са изброени, имат използваемост между 20 и 40%. Общински болници, крайни градове, като Гоце Делчев 17%, Поморие 24%,
Провадия 37%, Девня 28%, Никопол 16% използваемост и така нататък. Държавни болници под 50%. Така, с БАЛ и БП, Иван Киров, тя е инфекциозни болести, 36%. Обаче другите НКБ национално кардиологична, по-известна като Трета градска, където и аз съм бил, като там започнах работа в интензивния сектор по неврология. Наши колеги са специализирали там, знаят за какъв емблематичен мастодонт едва ли не става въпрос. 35%. Какво прави държавата там? По темата МБАЛ Ловеч 38%. Светлана Варна с Доктор Павлов десетки милиони евро загуба. 46%. МБАЛ Видин 47%. МБАЛ Кюстендил 47%. Под 50% и Перник, Пловдив, Разград, Смолян, Търговище, Ямбол. Как не казахме нищо за тези градове? Заяжда с нас. Фанахме Силистъра. И то за спешно да нямаме нищо. Жертвеното агне. Нали? Ето ги данните. Само моя, че не успяхме да направим доктор Йовчев в ДМС-то. И да сложим той прословото табло в коридорите. Ето и новия вече директор, аз лично ще му го поставя, като ще му кажа, че ще следя изключително изкъсно дали ще се постави таблото на доктор Йовчев с ДМС-та. И ще го критикувам най-сериозно, ако не бъде изпълнено. Сега, друг е въпроса, че няма да има пари, както казах, за основни заплати, камо ли за ДМС. Значи, точно. Да. Тоест, таблото му ще бъде празно, може би... С надпис обърнете се към министъра на здравеопазването. И не е само. И към други специалисти. Така че... Това е. Ето трябва да табло напише кой колко пациента е вкарал в урология. И то пак ще е празно. Кой колко операции е направил в И урология. неговото пак ще е празно. Не, може би думат само и 2% ще има. Добре, как никой не се намира да му каже на този човек истината? Намери то се всички днес, знаят. говорех аз лично с него, казах му, Днеска доктор Данаилов му е казал, прав беше повече от ясно. Аз още пред директора на здравната каса, той лично държеше да говори с мен, докато министърката даваше интервю вътре в детско, за да направим тъй наречения кълбълък 100 човека да стоим в една стая. Аз бях излязъл извън пред отделението и той тогава реши първата инстанция да е директора на здравната каса, да си излее горестта там. Още докато изливаше, аз му обясних, че ДМС-тата не е той компетентен на кой, какво, колко, как се раздават ДМС-та. Няма право абсолютно никой, все още по закон в държавата, да афишира кой какви заплати взима, освен ако не е следствен, има съвсем отделно. Следващия. Следващото, което го помолих е да не коментира неща, които не са от неговата компетентност и че в Силистренската болница допълнително материално стимулиране получават хората, които извършват определено количество дейност, която им е вменена с трудовия договор. Факта, че ти нямаш ДМС е показателно. Точно е. Точно това го казах. Директора се позасмя човека, погледна дали той няма да се притесни. Той въобще не може да тързи, просто продължи да се излиза. Приходите на... Това си само трябва да кажа, ще коментирам. Не, но винаги трябва да се говори с аргументи. Не да се оплачват хората срещу тях. С факти. 14 легла цифра, 28 легла цифра. Не, то случай, както казва доктор Неделчев, е по-точно персонално той с колко оперативна дейност е свързан и с колко приемна болница. Ние не можем да кажем. Може. Доктор Стоев, тук ли си? Обърни внимание. Днес не излизам от твоята операционна, говорих с старшия координатор, доктор Йовчев. Изрично го попитах. Другия старши ви, брат. Не го знам. Той е главен. Попитах го изрично дали от твоя страна е получил обструкция за хоспитализация на пациенти в отделението, за оперативна дейност в отделението, за преминаване на визитации в отделението и за консултиране в и извън отделението.
Той ми каза, че е не. Предполагам, ти ще го потвърдиш. Така, какъв е въпросът? Аз тогава му питах, защо реално тогава ти не извършваш обективна дейност за вашето отделение. Според него той се е чувствал нестимулиран. За какво да го стимулира? Чакайте, Не знам, вие отговорете, вие всеки ден работите с него, аз се виждам през 2 дена с него, когато идвам в вашата операционна. Зато аз може нещо да не разбирам. Всъщност изключително рядко се виждам с него, защото аз съм филология в работно време, него го няма обикновено. Да. той работи много си. Но аз не виждам защо се въпроса на защото ще го отворим като въпрос. На всяка сестра Не, просто си да те попитам дали ти имаш да дадеш някакви инструкции той да работи адекватно в отделението. Няма намерение да коментира поведението на психопата. Нека да стигаме до Доктор следващия Михайлов, въпрос. не, няма. За 10 години работа, да видите коми. И с добро, и с лошо, и с скандали, и с аргументи, и с факти. Знаете ли какво съм изключително афектиран, когато някой става с претенции Така. за дейност, която той е извършил за 1 година, аз успявам да извърша сходен обем дейност за 2 дена. Айде 5 да кажа, да не кажа 2. Стига. Значи, говорете си. Значи Мариела. Моля? Последното приключва. Психопатът го боли като връзка джоба. Само и тогава. Казах, нека се абстрахирам от такива етики. Абстрахираме се добре. Да. Както казах,